Дами и господа, този музикален подарък е от техните родители Марин и Боян от фамилия Илиеви от Габровница, тяхната дъщеря, която има рожден ден и навършва 18 години, Даниела, и за нейния брат Борислав. Даниела е млако, право Бориславе. Кај силен бут бароило, најкон те марелален. Бут барелен е иси. Кај е Даниела, Bobby King Production. На Борислав конете, најкрасиви, најмощни, наш тип е